Международния женски фестивал Женфест 2026 година. Добро утро, България! Добро утро, Бургас! Продължава нашето предаване, както ви предупредих още в началото на сутрешния блок. Много гости имаме в студиото тази сутрин. Сега ви представям следващата ни тема и тя е посветена на Международния женски фестивал Женфест 2026 година. Представям ви гостите ни в студио. Габриела Коларова, студент по психология, доброволец към фондация Астика. Тя ще ни помогне с превода, за да разговаряме и с двамата ни гости от Турция. Илайда Козе е тук и Абдулах Емин. Здравейте и добре дошли при нас. Здравейте. И Илайда и Абдулах са също доброволци към фондация Астика. Всъщност Илайда е от Астика, Абдулах от Делфи. Те са от Турция и работят тук по проектите на фондацията. Сега са ангажирани и с този международен женски фестивал, който започва утре. Може би, нека да започнем с това, Габриела. Да. Какъв е този фестивал, който започва в утрешния 5 март? Колко дълго ще продължи? И всъщност за първи път ли се провежда тук в Бургас? Фестивалът Женфест се провежда за втора година. За втора? Да, организират го фондация Астика и фондация Делфи. На 5 марта той ще се състои от 1:30 до 4 часа. Като ще започнем с инфлуенсъри под лупа, което ще имаме ученици от езикова гимназия Васил Левски. Да. На 6 марта ни предстои нещо много интересно. Крафт творчески работилници, като ще изработваме картички, шевни, букети, като например този, който ще ви подаря. Много благодаря. Много който е красив. Направен много е красив. Ето, виждате го. От цветна хартия. От цветна хартия. Всеки ще получи такова букетче на 6 марта. Всеки може да си направи такова букетче на 6 марта от 10 часа. Да. Къде ще се случи тази работилница? Тази работилница, самия Женфест, се провежда в регионалната библиотека Пей Явор в град Бургас. Да, прекрасно Също място. можем да направим тези оригами. Ще правите и оригами. Да. Също в регионалната библиотека. Ето това представляват и шевните картички и вътре има едно лично послание за вас. Това са избродирани картички, наистина много красиви. С игла и конец. С игла и конец. Всеки може да си направи реално, който посети фестивала. И прекрасно послание вътре да намери. Много благодаря за тези подаръци, които получих още от сутринта днес. Международният женски фестивал, да кажем няколко думи и за идеята му, за посланието, към кого е насочен той. Насочено е към всички, нали, не само към жените. И това да разберем самата роля на жената, колко е важна в нашето ежедневие. Общо взето е насочен към важността на ролята на жената в обществото. Да, наистина важно е да се говори за това, колкото и всички да сме убедени, че сме с равни права. За съжаление, все още има много неща, които трябва да се случат, за да заеме жената достойното място в обществото. Сега се обръщам и благодаря ти, че ще ни превеждат. Ще се опитам. Не съм професионален преводач, но ще се опитам. Добре. Към Илайда Козе да я попитам от кога се занимава с доброволчество и кое я привлече към дейността на фондация Астика. Може ли пак да повторите, извинявам се? От кога се занимава с доброволчество? От кога е доброволец? Since when you're a volunteer? I started volunteering in the late September last year. От септември миналата година. Да. And it's still continuing. We are doing so many workshops and so many projects together. Правим много работилници и много проекти заедно. And
it's also fun and going so well. Много We е like to be забавно и here. всичко върви както трябва да върви. А къде започна своята доброволческа дейност? В When did you Турция start? или? In Turkey or in Bulgaria? I started here in Burgas. Here. В Да, в Бургас, да. Бургас Да. е започнала. Как разбрахте за фундация Астика и за нейната дейност? Какво ви привлече? How did you know about the Foundation Astica and what attracted you to the foundation? Okay, so I was searching for projects in European Solidarity Corps, and I found the project and the organization there, and I really liked the things they are doing. Общо взето е намерила чрез програмата Европейски корпус на солидарност и наистина това много е харесало и затова е решила да посети Бургас и да започне да се занимава като доброволец в този проект. Това първо посещение в Бургас ли беше? Is this your first visit in Burgas? Yeah, it's my first visit, and Yeah. Burgas is so nice and so beautiful. I really like to be here. Намира Бургас за много красив град и харесва да бъде тук. Да, надявам се, че ще останете по-дълго. И сега и към Абдулах също да ни разкаже за себе си. Как започна неговата доброволческа дейност и къде? Tell her about yourself and why did you start Okay. here? My be name is volunteer. Abdullah Emin. I am also starting the latest September, 1st October. Той също And започна в септември. Да. it's been here 6 months, and this is so cool and very experimental experience for us. And we are so liking doing all of the projects. I'm an IT specialist. I'm doing all of the computer programming and website things. Занимава се с IT, той е IT специалист и прави много такива. И също се включва в Да. всички дейности на фундацията. Да, реално в Женфеста ще покажем театър, филм, който той е обработил. Добре, нека ни разкаже Абдулах повече за участието си конкретно в Женфеста. Tell your position in the Genfest. In Jamfest, actually, I have 2 or 3 positions. First of all, I'm a main character to one of the theaters. Той е главен герой в един от театрите. And also, I have a lot of making videos. Прави And, много видео. Yeah, I'm a video producer in the theater. Видеопродуцент в театъра. And the theater. And also dubbing in the Bulgarian. In И the прави theater. дублаж на български. Супер. Въпреки, че не го разбира, получава му се много добре. Той с глас. Дублира с глас, да. Не субтитри, а дублира с глас. Дублира ги, да, без субтитри. Да. Браво, чудесно, наистина. Много добре се справя. Забелязах, че така малко притеснено коментира, че ще играе в театъра. Това първа актьорска роля ли? Is this your first acting scenes? Yes, actually, in the Burgas, we have a lot of theater kind of things. This is my third time in one of the theaters, but this is one of the good roles. Actually, I have so much fun. Много се забавлява докато ги прави и разбира се, че е малко притеснен, но всъщност това е third role? Third. Третата му роля. Третата Не е му. първата му, да. Правил го е преди. Да, правил Да. го е и му харесва. И му харесва да го прави. Добри, да, това е. добри образи играе, добри роли. Каква ще бъде ролята сега в тази пиеса? Какво ще изпълни? What is your role in the theater? In theater, I'm actually a bad co-worker, and I'm so much bad things to do with Elida, and Elida is the main character, by the way, other main character, and I'm a bad character. Той е лошият герой. Той е Да. лошият колега, който Прави проблеми на Елайда. Елайда и открадва нейната идея. И това е самия смисъл на целият театър, да покажат как се зачитат мъжката част от работата, въпреки че е същата като на женската част, но се зачита неговата, колкото нейната, само защото е жена и седи под него един вид в иерархията на работа. Да. Нека да чуем и Елайда, какво е посланието на пиесата, а именно това, че ето, мъжът се отнася зле с жената на работното й място. What are we trying to say in this theater about the woman's role?
Actually, it's half theater and half movie, and we Yeah. really prepared ourselves for that. Той е наполовина театър и наполовина филм. Заснели сме някои части, някои части ще ги играят на живо. Да, това, което каза Абдулах, че той е направил те видеа. Видеята, да. The story tells a woman's life in a male-dominated workplace, and also it shows her double burden, both in house and both in work field. Показва как жената е пренебрегвана не само на работното си място, но и в къщи. И в този мъжки свят, В мъжкия свят, да. в крайна сметка има двойно отношение към жената. She works so hard, but she never gets appreciated for what she has done. And also about the bad coworker, he steals her ideas and doesn't respect her at all. And because of that, yeah. Разказва как той, нали, краде нейните идеи. Да. Тя се опитва, нали, да се впише в тази работна среда, да застане на хубава позиция, но това, че, нали, както казахте и вие, мъжете доминират, нали, тези среди, е трудно да се получи дори в къщи. Дори в къщи е много трудно. Със семейството и те не я разбират. Talking about your family, that they don't understand you. Yeah. Разкажете ни малко повече за себе си. От кой град идвате вие и там има ли подобно двойствено отношение към жената? What city do you come from? Where do you live? Where do you live? Bodrum, Mula. Бодrum. Bodrum. Do males there have this experience with... Do women there have this experience with men back in your city? And this attitude to women? Yeah, actually in work field, it's every time there are no equality with male and female Няма workers. равноправие между жената и мъжа. And we also wanted to tell about that, and И за това правим, за да разкажем повече за... also the traditional roles of women. When they came home, they have to cook, clean, and take care of everything. So we wanted to show the inequality going on there. Там една жена трябва да готви, да чисти и да се стои в дома. Както, нали, навсякъде. Ами, не е голяма разликата с България. Да, не е голяма Не е разликата с голяма България, разликата. да. Абдулах, ти като мъж, как подкрепяш всички тези кампании? За мен, много how ли do са you мъжете? support this Everything. yeah. In the project, how we support the project. I Yes, understand right. yes, Okay. the project and this attitude to women. What is your attitude? Какво е твоето... Да, what is your attitude? Actually, main idea in this theater and this project, I think women never feel this kind of good and equal, feel equal in the workspace and actually house. Жените не са равни в дома си, в работната And we среда. want to point us this kind of points. И искаме това да го посочим и да се чуе. В този фестивал. Because of we choose this scenario, and actually every volunteer write it. Actually, we have a lot of volunteers. Да, всеки доброволец всъщност написа по няколко реплики и всички участвахме за създаването на този сценарий. Вие сте авторите на сценария, да. Това е много интересно. Колко души работихте върху How many people пиесата, were there, like? върху проекта? Actually, 10 people. 10, 10 човека, да. Depends the change, Depends. but actually 10 people is right now. One of the Spain, a lot of the Bulgaria, and a lot of Turks. 10 човека общо. Зависи, нали, може 12-13, който дойде. Имаме от България, нали, аз, например, и още доброволци, от Испания и повечето са от Турция, нали? Но имаме една обща кауза и цел. Точно така. Абдула за първи път ли също е в България, в Бургас? Is it your first time in Burgas, Bulgaria? Yes, this is my first time. Да, you първият like ми път е. it? Yes, I like so much. It's so Много quiet харесва, да. and so nice city. Тихо е и му харесва града. Да. Също ли е от Бодрум? No, I lived in another part in Turkey, Eastern Anatolian, Elazığ. Да. Колко дълго ще останете още, Елайда? How long you will stay? How long will you stay here? My project continues until June. So До that юни time ще остане, да.
Какво очакваш още да се случи? Какво предстои? What за do you фондация? expect to happen for this foundation for the future? For the future, we want it to develop both in digital field and also in Burgas, and we wanted to the project to known by more people. Желая да се развиваме повече в дигиталната среда и повече хора да чуят за тази фондация и за кампанията и за такива фестивали и проекти, които правим, тъй като мисля, че отчитаме много важни теми, които са актуални. И нека кажем повече за темите. Може би ти ще ни споделиш повече. Ето за тази дигитална свързаност ли беше темата за дигиталните активности, или може би Абдула ще ни разкаже ще ни разкаже повече. Той Да, е IT, той е IT специалист. Да. Ще му дам думата на него. Да, какви са активностите там, какви са целите? Tell us about more this digital projects. Yeah, actually, in the last year, Delphi Association win this award. This award is the Digital Transformation Award, and all of the few associations and win this award because of that. This is so special. Може. Can I show it here? Ето, показваме диплома за тази награда, която тази награда от миналата година. От миналата година. Ето я показваме тук. Само на обратно мисля, че ще се види по-добре. Да. Център за развитие на човешките ресурси и тази диплома. Сдружение, Асоциация за стратегическо управление, Делфи, сертификат. Целта е дигитално да можем да работим добре, не да се пристрастяваме, да го правим в умерени количества и да знаем как го правим. И да не злоупотребяваме с дигиталното пространство. Възможно ли е това, отново към Абдула, възможно ли е да контролираме нашето дигитално поведение и да не прекаляваме, а да бъде, нали, под контрол? Is it possible to control us in the digital behavior? Okay. I control it. You can. Yes, може да се контролира, да. Но възможно ли е за останалите? Is it possible for the и как others? трябва да... And how we should do it? Okay, actually, how we... First of all, I think is the digital things. I don't know how to explain it, but maybe you speak in Bulgarian this way. Maybe you tell whatever you want, and I added some part of it because I don't know how to explain it. Не може в момента да му обясни, трудно му е как. I'm a little bit curious now because of my first live. Той е за първи път, нали, на живо, аз също, и Лайда също, и малко сме доста притеснени. Тогава такива сложни теми, като дигиталната свързаност, няма да навлизаме толкова дълбоко в тях. Важното е, че всички тези послания се обсъждат, работи се върху тях и искате те да стигнат до младите хора. Това също е цел на сдружението. Абдулах, ти колко дълго още ще останеш в България? How long are you staying here in Bulgaria? Until June. May, end of May, June. Yes, the same. Заедно, да. Together? Yes, all of the long-time volunteers, end of June. Some of the short-time volunteers всички доброволци, които са, нали, от по-дълго, тръгват през юни. Да. Доволни ли сте от това, че сте се заели с доброволчеството и ще продължите ли да се занимавате с доброволческа дейност и за напред? Are you happy with doing the volunteering, and we will continue volunteering maybe in the future? Yeah, of course. Yes, actually. I would definitely want to continue as long as I can, because I really like. In Turkey and other countries? Yeah, both. Everywhere. Навсякъде. И в Турция, навсякъде. Където да е, те ще продължат да се занимават. Yes, actually, I want to continue too, because these projects are so good for young people, because we have so much много experience. добре за младите хора. And actually, after this project, I want to see another European country and another European project, because
След този проект той иска да посети още европейски страни, Because I was so much fun about it. защото много се е забавлява през това време, през проекта. Да, радвам се, че ви е харесал този старт в доброволчеството. Елайда, ти по какви други теми би искала да работиш, освен за равенството на жените? What other teams are there that you like and you want to work on? Like not only for women, something you like. I like to work with children Харесва да работи с деца. because I'm an English teacher, so I used to work with Защото- children as well, so I really like that. Защото уча за английска учителка. Да. Yeah, and I don't know actually. I don't have a specific thing, but maybe with old people Няма нещо helping them. специфично, но може и да работи с по-възрастни хора, да. И да им помага. Да. Абдула, теб какво те привлича? Най-вероятно също What do you like to do? Maybe digital. дигиталните теми. Digital things. Actually, I like so much programming, and I like Харесва да програмира. spend time with children too. In this project, we go a lot of schools, and we go to the social center with disabled people. Той също обича да работи с деца и казва, че ходи такива в специални училища да помага. Където има хора с С увреждания. увреждания, да. Да. And old events, we go to the schools, veteran, right? Yeah, in Mm. the И In the veteran. ходили са в училище във Ветрен. And mechanical school. And we go to the play theater, play video games, play normal games, not video games, play games. Играе театър и настолни игри. And we make a lot of presentation. И правят много презентации. In high school, these presentations like how you apply European Solidarity Corps and Erasmus projects, in this kind of things. Казват как прилагат, нали, за този европейски корпус и за самия проект по Еразъм. But primary school, we did a lot of fun things, not this kind of В serious things. началното училище, нали, не правят такива сериозни неща, по-забавни, за да може децата да... И за финал, аз ви моля и пимата да кажете на хората, на младите хора, разбира се, най-вече, защо е хубаво да се занимаваш с доброволчество? Какво дава това? What gives you happiness? What gives you feeling this happy for volunteering? What makes you What happy? make you happy What makes you happy about? in the volunteers? We get so many experience in here, and with different age groups, and with different workshops and projects, and Правя много also we различни have проекти. opportunities. Извинявай. Sorry. Continue. Yeah. Also, we have opportunities like traveling, seeing new Имат много places, възможности cultures. да пътуват и да виждат нови хора и нови места. А Турция подкрепя ли доброволчеството? Does Имат ли Turkey- някакви предимства там? Дава ли им държавата, ако се занимават с доброволчество? Да. Може пак да повторите. Държавата, government, is the government support Supporting people, In young Turkey. people, students to be volunteers? Yeah, of course. Is there any In support Turkey- from the government? Yeah, in Turkey also there are like a lot of projects going on. Там също има много проекти, които се случват в Турция. In the same website, European Solidarity Corps also have Turkey and Turkey opportunities. Yeah. And also Turkey Много joined възможности the в Erasmus Турция. programs in the back of the И Еразъм 2000s. програма. And we have because of this, we in here. И за това те са тук. Значи подкрепа За държавата. защото държавата подкрепя Точно младите така хора. и това им е дало възможност да бъдат тук. Да бъдат тук с нас в момента. Дали Да. са им този шанс. И на финални думи от Габриела. Защо е хубаво? Какво ти дава това доброволчеството и тази работа? Защо младите хора да се занимават с доброволчество? Смятам, че младите хора трябва да се подкрепят. На мен лично много ми допада това да работя, ще го нарека, с различни култури, да виждам различни личности и техните характери. Харесваме и мисля, че трябва да се прави повече от младите хора. Да бъдат доброволци, да бъдат по-смели, да бъдат по-ученолюбиви.
Да бъдат по-комуникативни, а не с само в себе си, дигиталните Не само в устройства. дигиталната сфера, да. Концентрирани в дигиталните устройства. Много ви благодаря, че И ние бяхте благодарим. тук. Пожелавам ви успешна работа тук до месец юни. Наистина да бъде много забавно за вас, да бъде много удовлетворяващо вашето пребиваване тук в България. Благодаря и на Габи, че ни помогна с превода и също ни разказа за своята работа, защото тя, освен студент по психология, е също доброволец към фундация Астика и Делфи. Международен женски фестивал Женфест 2026 година за втора поредна година ще се проведе от утре в регионалната библиотека, Бургаската библиотека, едно любимо място за всички бургазли. Посетете го, там ще можете да си направите ето такива букетчета и още други интересни фигури. Благодаря и на вас, че бяхте с сутрешния блок в сряда. Бъдете с нас и утре в 8. До виждане!